Здравейте YouTube, аз съм Сенсор, а при мен е Бенджи. И днес ще ви покажа един туториал начални стъпки в PHP. Така, първо си запаметете файла като index.php в една папка ще го запаметете на работния плод, после ще го преместа. Да. Така, сега, вижте, по-голямо, въпросителна, PHP, отдолу затваряте с по-малко въпросителна. Само че така. Ето. И давате разстояние между тези двата. И сега, ето това тук са ни, примерно, HTML затворен. Така сега пишем echo разстояние. Давате две кавички. Ако искате може и такива. Но за предпочитане ето такива. И пишете текста, който искате да ви е в сайта. В смисъл, примерно аз ще напиша ето здраво. И ето затваряме тук с точки запетая. Така. Отдолу примерно може да напишете, много неща може да напишете. Така, сега оставяме само това. Запаметявате го. Отивате там, където сте го сейфали. Да. Опа. Хам. Вие може да си го качите на FTP на някой хостинг, там ако имате сайт. Изтрием този индекс от тук и слагаме ето този. И ето сега отваряме Google и пишем localhost tutorials. Ако имате хостинг, направо си качате с FTP-то. Чакам малко. И ето, текста, който съм въвел тук е xdraw. Го има и каквото съм написал тук, изляза тук в сайта. Ако искате, примерно, го сменете, го сменим на save. Ето. И да, това беше от мен за този урок. Абонирайте се, харесайте, ще има линк към канала на Бенджи и да, довиждане.